Правим кампанията с календарите. Да. Така, защото правим кампания за вадене на мрежи от язовир Пясъчник. Виждате момчетата в студа. Да заповядат и копелетата другия. Да, другия ден да дойдат. Къде са вапи. Рибата беше изкарана, върната обратно във водоема. Да. Да знаете, че при нас прошка няма. И да се включите в кампанията по зарибяване с Филстар. С Филстар, моля ви, купувайте календари. Да. Също. Парите единствено и само за зарибяване ще отидат. Това го правим за вас. Да. Помислете другия път дали ще нарушавате закона. Бъдете съвестни. Чакаме копелето другия път да дойдат. Яй, какво става? Ти много мрежа, много нещо. Заповядайте отново. Тук е само километър. Километър, че... Да, нормално. Много боли, колкото да се стоплим. Да, с малко ще бъде запалена, естествено. Браво на момчетата.